Zapisano je u vremenu kakva je to ljubav bila. Kamo sreće za nas dvoje kad bi se nekom ponovila. Kamo sreće za nas dvoje kad bi se nekom ponovila. Zapisano je u vremenu da se sećam, da se sećaš. Rekla si mi voleću te do veka, a ja tebi nemoj da ne čekaš. Rekla si mi voleću te do veka, a ja tebi nemoj da ne čekaš. Zažmuri broj do 100, ko bit će dovoljno da probam nekako da odem bezvoljno. Ja neću voleti posle tebe ni u snu, zapisano je u vremenu. Zažmuri broj do 100, ko bit će dovoljno da probam nekako da odem bezvoljno. Ja neću voleti posle tebe ni u snu, zapisano je u vremenu. Zapisano je u vremenu da smo mnogo jaki bili. A gde bi nam bio kraj još da smo se za ljubav borili. A gde bi nam bio kraj još da smo se za ljubav borili. Zapisano je u vremenu, plakala si i ja s tobom. I na kraju kad si rekla volim te, teška srca rekao sam s Bogom. I na kraju kad si rekla volim te, teška srca rekao sam s Bogom. Zažmuri broj do 100, ko bit će dovoljno da probam nekako da odem bezvoljno. Ja neću voleti posle tebe ni u snu, zapisano je u vremenu. Zažmuri broj do 100, ko bit će dovoljno da probam nekako da odem bezvoljno. Ja neću voleti posle tebe ni u snu, zapisano je u vremenu. Biće dovoljno da probam nekako da odem bezvoljno. Ja neću voleti posle tebe ni u snu, zapisano je u vremenu. Zapisano je u vremenu. Opsipenske samokolco, opko brineli mahala, nikom ne nade obrinela. Eto vaj! Povedo ima nevesta, jas je sakala majko srce. Čeka da mi narodi rodot majko da mi produži.
srce. Čeka da mi narodi, rodot majko da mi produži. Ajde sajno menge, ho, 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 ho. Neka si te sluša, neka si te razbera, onda snagu ti dovede. Ove dok ti mlada nevesta, ja se saka majko o srce. Ja saka majko o srce, čeda da mi narodi. Ja žamare rovenke, rodot majko da mi produži, rodot majko naš makedonski. Обен живдет мен фамилиенца, пак повторим пралален, румален, чавален, обен живдет мен чавенца, амаро, истинско амал си осано тежанен, овко принели махала, сарка прингасла. Номер 9 от квадратче стеле и донгири си упрел кръгче. Мапикиненто маргласо, ета сенге, Ега женге, сама маро шепико принели махала, овси песке самоковцо и дай самоковцо качол песке за цял живот до 150 години. Дай Боже! А не едно специално изпълнение за всички роми да са живи и здрави. Айде, майстро, акана! О, на слана! Шак, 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 шак. Yaşa Barış'ı Peske! Hoppa! Endo var! Querendo Maroclasso e Gajenke да бъдем единни всички. Хо, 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 музика майстро! Шак, шак, шак,
glaso o šepija Marosano Gobrineni Makala. Ocipeski Самоковцо, така шо Самоковцо, до 150 години ще е тук в махалата. Той ще ни подкрепя, Яша! Но и трябва и ние да го подкрепим, да знаете. Яша! Хей, хей, хей! Хайде, сай, Роменки! Шак! Шек! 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 Хо! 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 Шак! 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 Благодарим на оркестър Зигзаг. Драги съкварталци, драги сънародници, приятели, познати, познавате ме, част от вас не ви познавам, защото вече много бързо поръснаха младите. Честта тази вечер, от последния ден на предизборния щаб на ДПС, имам честта да открием и да закрием, дето се вика, нали, тази мащабна акция на ДПС. Всеки от вас познава човека, който стои пред вас и който движи всички ваши проблеми в махалата от дълги години. Всеки от вас знае какво е направил този човек за тази махала. От известно време той леко се отдръпна поради проста причина, че в тази махала, реално погледнато, нашите съкварталци се разделиха на много партии, но всеки избира своя път. Единственият човек, който до този момент от ромската общност стана депутат и влезе в парламента с 2 мандата, това е Бате Сали. Друг аз не познавам такъв човек. Единственият човек, на който му гласуваха доверие даже и българите, това е пак Александър Методиев, човека, който направи страшно много за абсолютно всички, не само за нашата махала, но и за цялата ромска общност в цяла България. Единственият човек, който хвърчеше навсякъде, където имаше проблеми, ромската общност, това беше той. На предни позиции, начални позиции го пращаха него от ДПС да оправя проблемите на хората, доколкото може и така нататък. Така че всеки от вас може да прецени този човек, на който му е даден такъв шанс, този човек, който се задържал толкова дълго време в парламента, всеки от вас би преценил дали този човек би свършил някаква работа и за напред, и за тази махала, и въобще за всички, не само цигани, не само турци, но и българи, всякакви хора. Значи, неговата цел е да поддържа равновесието между тези етноси и тази общност. Единственият човек, който направи тази махала и водопровод ви вкара и асфалтиране на улици, това е пак Александър Методиев, Бате Сали. Така че, според мен, всеки от вас в неделя може да прецени, да си помисли утре, тъй като утре е ден за размисъл. Всеки има право да помисли да даде своя глас. Гласа е 9, 2. Всеки от вас знае, показано му е, знае как трябва да гласува. Има доста хора от вас, които понякога се объркват и тяхните гласове стават невалидни. Има 9 голяма в листа
И горе има пак една двойка с едно такова малко квадратче. Всеки от вас го знае това нещо. На билборда е оказано и е показано точно какво трябва да се направи, как се прави и така нататък. Но да се върнем пак малко назад. Всеки от вас знае, когато той беше в Общинския съвет в град Самоков, когато имаше повече общински съветници от нашата общност, от ромската общност тук от Самоков, от махалата, имаше много общински съветници. 90% от махалата се занимават със строителство. Повечето сега от вас са в цяла България и в София. Тук в Самоков ромска фирма, поне аз не знам да е работила и да работи. Така че единственият човек, зад който може да застанете, единственият човек, който може да даде подкрепа, единственият човек, към който може да се обърнете денонощно, 24 часа в денонощието, това е Александър Методиев Бате Сали. Този човек го познавате от дълги години и знаете, че това е човека, който може да ви помогне, да ви даде рамо. Помагала и на бедни, помагала и на сираци, помагала и на вдовици. Кой, когато отишъл при него, винаги е помагал, с колкото е могъл, с толкова е помагал. Така че помислете, за първи път се ставам пред вас, пред тази трибуна. Познавате ме, някои други сигурно не ме познават. Но знаете, че единственият ви шанса ви да бъдете пак нормални хора, да не ви тъпчат, като ходите нагоре в града, да ви се подиграват, да ви мачкат. Всеки от вас има правото да живее нормално. Единственият човек, който може да ви даде шанса да намерите поприще, да намерите някакъв начин за прехрана нормална, това е Бате Сали. Това е човека, към който може да се обърнете денонощно. Още веднъж искам да аплодирам този човек, който винаги ще стои зад вас. Така че помислете в неделя кой как ще гласува. Изборът е ваш. Ако искате да имате просперитет, да имате хляб, да живеете нормално, това е човека, който може да ви помогне. И още веднъж ще кажем Бате Сали. Добър вечер на всички приятели и съкварталци. Аз ще бъда много кратък, защото ще дам думата на тия момчета, потърпевши всички, и вие тук сте потърпевши всички от българите. Мен не ме е страх да говоря срещу българите. Кой го е страх, може да седи вкъщи, не гледа телевизия. Мен не ме е страх да говоря срещу българите, защото българите ни казаха, че ние цигани сме втора ръка хора. Няма такова нещо. Но това по-късно, като започна да говоря, ще ви кажа някои неща, които се случват в махалата, които ще се случват в бъдеще и които се случили преди. По-подробно ще ви обясним всичко, което се случва в тази махала и което аз искам да направим за тази махала. Но нека първо да дам възможност на момчетата, всеки потърпевш, да си каже своите болки и какво е претърпял и какво съответно някой му помогнал, за да излезе от тинята, както се казва. Един по един момчета, вие може да си кажете болките и аз след това накрая ще обобща всичко, за да мога да ви кажа за тока, за водата, за асфалта, за къщите, за отношението към вас, за отношението към вашите деца, за отношението на полицията към вас. Всичко до това нещо след малко аз, като приключат момчетата, аз ще ви обясня нещата как стоят. До сега не съм искал да излезна пред вас да ви го кажа, но днес ще разберете много големи истини от мене. А ако смятате, че ви лъжа, нека дойде човека, който смята, че го лъжим, да дойде тук и да каже, ти лъжиш, ще ми докаже, че го лъжа. Аз ще докажа, че не лъжа тия неща, които ще ви кажа след малко. Роман, аз си учавал дървари, те си ям само ре дървария. Ек, ту мен да ти крота пено каси кашари махала. Секо бреш мукна сляме ти карина с каща. Кой керва спес? Само Бате Сали сними. Соски карваш на кариням каща, канабик на тумеги, мебик на каща, 40 лева. Ява чо, рамален, тай хавай ману кадром 3000 лева. Както хавай синес, хавай вашес, хавай верен, хавай гелам. Цаоне цаоре чавекате, гелам чоргям. Доде, хавай мену да са. Гелам пътигям менги, конкергас, овикагям, всичко. Пене само ек жено дали си дека с каща ни махала. Те мене обан си 5 кубика, 2 кубика. Мебик на 40 лева каща, но на мукамен те мухна саме те каринас,
туме кавена с по-ефтино каща, ковен туме каща, тай каживинна сартър било. А кана молилна пес манги керей, манги специално саворенги дърваренги, те бикнасенги каща, нашти бикнаса, нашти, намукуаме те каринас. Те каринаса саме на менги каща, каова саме, када са туме по-ефтино кашана су каща. Но не става, да са парламент. Бистине киборой женен икон, век на най-кесакти за лични карти, а ни чаша. Не мистине харчка те пене, каста най, те пенен манги. Повече нашти са да пенай, тук и мена за нигиома на абсурдна нищо. Гласуина са ески, само рис няма ески, цел живото ески кер няма ески, тай керема са Канада. Това е. Добър вечер. Благодаря ви, че дойдехте тази вечер на този митинг да подкрепиме Бате Сали. Знаеме го, познаваме го този човек. Знаеме го като човек, който помага на цялата махала. Това е истина, не е измислица. Няма човек, който да не е дошъл при него за някаква помощ. Знаеме го човек от дълги години, като добър спортист, добър футболист, значи не е имал толкова години горе в Рилски спортист, капитан на отбора Цигани от махалата. Мене, понеже ме засегат болни въпроси, знаете, че съм спортист и ме засегат много болни неща. Значи става въпрос за този стадион, горе къде го зафанахме да го направим, но много хора от вас не знаят, че пречката за това нещо е кмета на град Самоков. Виждате какви неща прави в града, нали? Това е добре, не е лошо. Колко пари се фърлят за града, за улици и разни неща, а тук за една махала не ни дава да направим този стадион. Знаеме колко талантливи момчета имаме в махалата, футболисти, не да ходят там нагоре да играят по 1-2 месеца и после им бият шуто и айде цигани, бегайте си у махалата. Допълнение, не е кмета виновен, общинския съвет е виновен. Кмета не е виновен за това, защото кмета е един изпълнител. Общинския съвет е виновен за тези неща. Значи аз се извинявам, то е в течение с нещата. Затова мисълта ми е такава, че трябва да го подкрепиме този човек с номер 9 в бюлетината и номер 2 преференция, за да може този човек да продължава да ни помага. Така че утре имате ден за размисъл и в неделя ще ви помоля всеки да отиде да даде своя глас за този човек. Знаете, че е добре да се работи за циганин, а не да идват тук и да ни лъжат и да работиме за българи. То българи няма да дойде да ви помогне, това е пределно ясно. Но знаем, че Бате Сали винаги ви помага и ще продължава да ви помага. Затова ви призовавам в неделя, гласувате с бюлетина номер 9 и преференция номер 2. И му пожелаваме успех. Ела при мене, ме, брат, бе. Ела, ние двамата държиме всичките бургуджии. Да, слушайте ме, ало. Не искам да ми се смеете. 5-6 години гласуваме само за Сали, което ние гласуваме, ама го вкарахме. Ние го вкарахме вътре. Той е сега в парламента. Лично нашата махала го вкара вътре. И за това сега е момента да се гласува за него, за да може да поеме партията и той да стане като Бойко Борисов. Той! Награждават го да стане като Бойко Борисов, да вземе партията и ние да живееме ромите. Говорим ви самата истина, което сами роднини дял бучата веднага се обажда на Салио. Бате Салио да оправих да такова. Той цялата мала е помогнал Сали. Говорим ви, че за него трябва да се гласува номер 9, а ония къде искат да гласуват и му пречат, те работят за пари, а той си е вътре, той не работи за пари.
Той работи за народа. За народа работи. Това е истината на него. Което Сталин ще ни управлява толкова години. Има нещо при него, минаваме от там, Сталин нещо да оправим. Добре бе, върви, че ви оправим бе. Дайте и това. Отива там веднага, колко хора не са работили, колко такова. Има, нема, той ги оправи. 10-20 години за него гласуваме. А сега ще му гласуваме, за да бъде партията на първо место. Неговата партия. Само за него, за Сталин. Така. Това е цялата истина. И бургоджиите, и дъчканете, и ерлиите, всичко за Сталин да се гласува. Живи здрави! Архинел Романен, преди 30 години а не пакача пшената, ама ремения и това са нарчикава керамците. Кано роб сека не керната с партия, сека не сто керната, всичко керна. Както много съм за листа, само релеските гласови номер 9. Добър вечер и от мен. Аз искам да ви кажа само някакви работи. При 7-8 години запанахме стадиона да го работиме. Бехме некъде около 700-800 души от общината, работници, организирани от Батисали, къде сме направили каналите, водопровода, тия работи, къде сме доходили, некъде около 15-20 км подкарахме маркучи за целия квартал. И за това трябва да се мисли така, как ще се гласува. Да се гласува така, че Батисали помага винаги за квартала. Ама бедни, ама какви иска да са хората, той е таков. И вчера даже една жена дойде, сме прекарали там да работи за 5 левки. Защото нямат такова. И няма какво да ви кажем, освен да го подкрепиме с номер 9 и преференция номер 2, след като ще очакваме около 1000 и няколко работни места да работиме. Това е всичко от мен. Добър вечер. Аз съм общински съветник за първи мандат. Всичките ме познавате и виждам какво се случва в местния парламент в града. Значи ние сме трима кандидат съветници, които са в общината и има много спорове. Те самите не ни покрепват с махалата. Няма никакво, те просто нямат никакво значение какво се случва в махалата. И аз сам се боря за някои неща, но сам човек нищо не мога да направи в самия общински съвет. Докато беха тия хора, като Бат Сали, като Бате Трайчо, като много други единни в общинския съвет, всички се бориха да постигнат за махалата да се направи нещо. С такъв голям бюджет е града и ги питам в общината, защо нищо не се прави в момента за махалата. И те ми казаха, че в Самоков, в квартала, никой нищо не плаща циганина. Няма данък, няма вода не плаща и няма как да се направи това нещо. А преди ви питам, как всичко се правеше в тази махала? Има асфалт, има абсолютно всичко необходимо да се живее нормално в града и в махалата. Няма детски площадки, няма абсолютно също. Имаме една директорка циганка, която е в Петър Берон и те решиха да обединят тия две училища, Неофит Рилски и Петър Берон, и да махнат директорката от училището и ДПС. Добър вечер. Аз ще съм кратък. Преди 10 години аз няма да се повтарям ровата, какво каза. Преди 10 години си не 700 човека програма. Това е кръвни пеналка на помагингиомати, лакеромеската обекти, обаче имаше сила в Батисали. Имах ли притеснение, звъним на Батисали, всичко се потушаваше.
Сотир да маре съветника разделисаве. В момента е кромнитаво, маро да намера си съветники. Молба за детски. Подписия. Маро да намежа Галева, Малева, Малина, Масариконо. Поне не е псилас. А те се крият от ВИП, общината и това е само техните интереси. Аз с Али, може да знаете много хора, ние стигнахме и аз тръгнах по един път друг при 10 години, съдихме се това, обаче никога нямаме пререкани. Всеки се борише, но видях, че истината е друга. И аз нека ме подведе сега да кажа, но подкрепете бате Сали, той може и му прилича. И какво да ви кажем повече? Който се го може, може. Който не може, да не се запаща. С номер 9, преференция 2. Вие си преценете. Та сега майла, Сашо ела оприликате, същеника стиляте по магина. Аме коласко комисис, кахаляско касти съм го събил и така. Аз съм 15 години с Али общината. Има съветници, вода ще ми носят, който не разбират много работи, искат там да са. Една молба не знам да поправя. Благодаря ви за вниманието. Чалален мамален. Аломанги Лилтаро Савеки. 1200 лева на месец, на годината. Магна манги найми. Туме само рекон лилен тойка, а кана си туме редовна тойка, декас. Тумен да също каресел. На жанава мислен тумен ге каски как гласовинен. Ме коратингел Марията Салоса, осалос пела ме платинава на година тава керлинген кибор платинсът. 260 лева, мен ми издигат и буклука и данък сгради. Не знам вие на законни къщи как плащате 1400 лева. Няма какво да ви кажем, помислете добре, бате Сали и това ще оправи. Да не ви отекчаваме много, има много проблеми, които са и между вас, които проблеми са при вас и ще бъдат в бъдеще при вас. Само искам едно да ви кажа. От близо 6-7-8 години аз съм искал да излеза да говоря тук пред вас. Защото аз обичам да действам, не да говорим. Мен малко словото ми е по-така опростено, отколкото като някакви други говорят, но нищо не правят. Аз обичам да мълча, но да работя и да помагам на вас. Смятам, че почти на всеки, колкото съм могъл, съм помагал. Не съм Господ, но почти 50% от вашите проблеми ги решавам. Но ги решавам с моята партия ДПС. Значи ДПС е партията, която се грижи за нас циганите. Бях в Евророма, бях в БСП. Не става. Търсят ни само на избори. Бат Сали да изкараме циганите да гласуват. Окей, ще ги изкараме, няма никакъв проблем. Винаги, когато съм ви казал, винаги сте излезли ме подкрепяте. Не само мен и тези хора, които бяха зад мене, които бяха хора обикновени. Вие много добре знаете, тия всички съветници от 10-12 години, кой ги направи съветници, ми приятели? Некой да ги знае какво представляват. Видял е, нали знаете нашата поговорка, тази циганската. Магарето видя кона, че му слагат подковете и той дигна краки на него подкова му сложат. Не става, както каза Сашо, от всяка дърво свирка не става. Но нека са живи и здрави, те мислят, че ще постигнат нещо. С вас няма да могат. Те ви лъжат, лъжах са ви 4 години. Аз за това ще започна с някои неща да ви кажем. Например, отношението на българите към циганите. Какво става в Самоков? Аз ще говоря само в Самоков, няма да говоря за цяла България. Защото вие виждате, гледате телевизия, аз съм навсякъде, където има проблеми, най-вече където путат циганските къщи. Вие ме виждате по Бургас, по Варна, по Гърмен, по Стара Загора, по София, по Батова махала, по Сливен. Вие ме виждате там навсякъде, където путат къщите. Кой отива там? Защо отива някой друг? А отива бате Сали. Цяла България е срещу мен. Вие го виждате това. Българите ще ми знаят, защото имат един единствен циганин в парламента. Затова не се притеснявам аз да говоря винаги
по медиите, по телевизията, че съм аз циганин. Не съм ром. Ром е кафява алкохолна напитка в бутилка, която е за пиене. И те пият пиратите. Рома пият пиратите. Ние не сме алкохолна напитка, която ни употребяват. И както казват тия патриотите и Атака, където искат циганите да ни направят на сапун, сега почнаха искат да ни направят на шампуан, сигурно ще почнат след няколко години да ни направят и на така скъп парфюм. От нас излиза всичко, но не и това. Аз затова ви казвам, че много не мисля, щеше да излизам тук. Преди мен се излезе много хора, които мечтаят някакви неща, искат да ви свалят звезди от небето по сред бял ден, но нещо не става, не им се отваря парашута. Другото нещо, момчета, което искам да ми кажем е за партията. Аз за това съм от ДПС. Виждате, ДПС направи всичко възможно циганин, единственият циганин да бъде два пъти народен представител в парламента. Кой циган е бил 2 мандата в парламента? Еми това съм сам аз. И само ДПС има възможност да вкара такъв човек в парламента. Човек, който иска да помага в цялата страна, не само на Самоков. Аз направих всичко възможно на Самоков, но съм разочарован от вашите преди 4-5 години от вашите резултати. Не ме подкрепихте, малко бях обиден. Затова 4-5 години аз съм излизал тук да ви говоря. Но сега дойде времето, защото виждам, че много ви лъжат, много ви мамят. Винаги преди избори ви търсят като избиратели, като български избиратели. Тогава сте, за българите вие сте братята роми, брати и сестри ви казват. Минат се изборите след втория, третия ден за вас, за тях, т.е. вие сте мръсните долни мангали, вие сте убийците, вие сте престъпниците за тях. Така ли е? Така е. И като отидете при някой българин, който ви е дал 20 лева и сте се продали, да гласувате за него и му казвате, брат ми, аз гласувах за тебе, да, свършиме тази работа. Да, брат ми, ти свърши моята работа, аз съм ти отил 20 лева. Сега ми дай 200 лева, ти свърша твоята работа. Така ли? Така е. И това го правят и нашите съветници, т.е. ваши, те не са мои съветници. Вие ги избрахте. Какво направиха за тази махала? Кажете ми какво направиха. Сега ще ви кажа проблема за тока. Аз по-специално за това дойдех да ви кажа. Проблема за тока започне 2013 година, когато влезнах за първи път в парламента. Тогава много добре знаете, че телевизиите само пръпчеха срещу мене. Телевизиите му обиждаха, че имам частно енерго в Самоков. Къде е това частно енерго аз? Къде имам това частно енерго? Имам ли частно енерго аз в Самоков? И заради това причина, заедно с моят колега Рамадан Аталай, който беше председател на Комисията по енергетика в парламента, помолихме, поканихме чехите, които са собственици на ЧЕЗ. Вие знаете, ЧЕЗ е кампанията, която продава тока. Тя продава, ние го купуваме. Помолихме ги, дойдеха в моя кабинет в парламента, заедно с господин Рамадан Аталай, представители на чехите. Поканих кмета, значи човека му свалям шапка, защото дойде със своите юристи. Дойде до София при мен и седнахме на масата и обсъждахме как да постигнем да направим ново това захранване в квартала, за да мога аз да избегна от нападките на медиите, че му обиждат, че имам частно енерго. Стигнахме до решението, много трудно решение, защото искаха, за да бъде открита партида в Самоков, в жилищата ви, които са незаконни, да бъдат узаконени жилища. Тази процедура е много дълга, тази процедура е с години. Ние нямахме време да продължиме тази процедура да правим. Обърнахме се процедурата за удостоверение за търпимост. Удостоверението за търпимост е пак дълга процедура, която пак не може да стане за 1-2 месеца. Търсахме по-бърз начин да започнем изграждането на ново хотел за захранване, новия ток. И стигнахме до този извод да се направят договори с решение на Общински съвет, да ви се дадат имотите под къщите, където си построили незаконните къщи, които са построени, да се дадат наем, да плащате наем на за този имот, защото този имот е общински. По решение на Общински съвет мисля, че ако не се лъжа, е 2,10 лева на квадрат.
Сега, доколкото ми казват хората и доста, някъде около 100-120 човека от вас ми донесеха съобщение от общината, че имате да плащате, да дължите наем в размер на 700, 800, 1000, 1200, пълно, че 1400 имате другите. Аз имам законна къща, имота си е мой частен, съм си го купил, плащам на година по 260 лева данък на общината, ама този данък включва и такса смет. Идват и ми дигат такса, да им дигат и покутват къщи. А вие плащате 1400 лева на година, но в София не плащате такива наеми, момчета. И за това нещо аз ще се заема. Това няма да го допусна. Вие не сте роби да ви матетират като роби, като някои данъкоплатци, които имате пари да плащате. И да продължиме за тока. Започнаха с решение на общински съвет молбите, които пускахте в общината, за да могат да започнат процедурата за този проект, изпечелен от една костенска фирма. Парите, които трябваше да започне този проект, ги осигурих аз от парламента. Тези пари за осигуряване на проекта, който тръгва за електроснабдяването. Това електроснабдяването е за цялата махала. Не дей да ви лъжат, че ако гласуваш за Бате Сали или за Филанки Шията, няма да имаш ток. Нито аз мога да спра, да не ви дават ток, да не ви се вържа ток редовния, нито който ще даде. Ако искате да извадите Тодор Живко от гроба, пак ще имате ток. До края на лятото цялата махала ще има редовен ток. Запомнете го от мене. Никой не може да спре електрозахранването, новото захранване в квартала. Запомнете го, аз за това съм издал да ви го кажа това нещо. А нека ако мисли, че го лъжем, да дойде тук да ми каже, ти лъжеш, аз ще му кажем и доказателствата, които имам. Договорите, които подписахме с чест, проектът, който е подписан. А това, че някои общински съветници си дигат самочувствието, че се слагат тока, това са ни мижитурки, мишки, които изпълняват поръчки. Те им дават, те им плащат като подизпълнители на 100 по 10 лева да вземат някой лев, защото друго те не могат. Запомнете го. Това е проблема с тока. Не, че някой го слага, този ток. Този ток го прави държавата. Аз за това ме обвинява, че имам частно енерго, защото на всеки един от вас съм казал, никога вие няма да плащате ток на никой. Кажете ли, не го ли повтарях винаги, идвате при мене, казвате бе, някой не иска пари за тока. Казвам съм, който иска пари за тока да дойде при мене. Да видим кой ви иска пари, защото преди когато са ви свалили електромерите и сега имате още сметки да плащате стари. Когато старото енерго беше с този ток, свалиха ви електромерите, оставиха ви кабелите да стоят. Много ясно, че ще си сложите тока вие самите. Като няма кой, като няма държава да ви осигури това нещо. А аз за това казах, че никой няма да плаща на никой. Докато държавата не ви осигури този ток, редовния, докато държавата не ви осигури работа, за да си плащате този ток. Вие няма да плащате, защото държавата е длъжна да ви осигури работа. Длъжна да имате препитание, да изхранвате децата си и след това си плащате разходите. Но вие как да плащате разходи, като нямате собственост? Вие нямате жилища, нямате нищо на ваше име. Кварталът е незаконен. Сега пак ви лъжат ти общински съветници, ще го закониме къщите с този данък, къде плащате. Вие не, запомнете го хора, вие не плащате данъци. Вие плащате наем за имота, който го ползвате, на който сте построили съответната незаконна къща. Това не е узаконява, вие плащате наем. Следно вие да дойдете аз на първи етаж да ви дам на някой на Любе да му дам първи етаж под наем, да направим един договор и да му кажем и след това Любе ще каже, аз си узаконих твой етаж, той си е мой. Това ви правят общински съветници. Това ви лъжат. И сега за кой ви лъжат да гласувате? За българин. Цигани, нямаме ли да гласуваме? Ако ме мразите мене, гласувате с другите момчета, къде са цигани. Защо ще гласувате за българи? Кой ви наприха българите? Българите само ви тъпчат. Не се поддържате по лъжите на тези миджитурки общински съветници,
които гледат за своя полза. Гледат само да изкопчат тъйки пари. И аз ще ви кажем другото нещо, което парите, които трябва да дойдат при вас, парите за празниците. Вие много добре знаете всеки празник, дали ще бъде християнски, мусулмански, Рамазан, Великден, богородични празници, които са на Света Богородица, когато са на 14-ти. Коледа. Винаги аз колкото имам възможност, вада от джоба си и давам яйца на Великден. Каквото мога, каквото имам възможност. Давах ли го? Давах го. А общината, общински съвет има заделени пари за тия празници. И тези съветници взимат тези пари. А знаете къде отиват? Докарах ли ги при вас? Отиват си на Сандански, с 10 месеца приятели ги събират, отиват на Сандански. Отиват сега в модерна на Банско отиват. Последния път. На Велинград отиват. Това ли трябва да стане? Значи общината дава пари. Слагам шапка на кмета. Кмет е единственият човек, който вади от собствения джоб и дава за вас, когато има празници. Но ги дава в тех. А те идват и при вас на тези пари. Един онзи ден, като направиха Тодоров ден, да раздават кебабчета, кюфтета и пири. Това, което правиха българите. Това ли трябва да стане? Така и трябва да ги подкупват с кебабчета и кюфтета ли? Трябва вече да се осъзнаете. Да се осъзнаете, да знаете кой откъде ви трябва в нощта. Да знаете кой 4 години ще стои зад вас. Да знаете, че човека, който най-много го мразят българите съм аз, единственият циганин, който го мразят цяла България. Вие знаете по телевизията, където гледахте стачките. Хиляди хора излезаха, милиони хора излезаха срещу мене. Но зад мене застана най-великата партия ДПС. И затова не мога да ме мръдне никой. Защото имам голема партия зад мен. И аз имам самочувствието на народен представител, за да мога да ги помагам това, което мога. А като съм там в парламента, имам много големи възможности да ги помагам. Много големи възможности. Има много европейски пари, които стоят така непокътнати, които трябва да бъдат разпределени за ромски етнос. Аз обичам думата ром. Аз винаги съм казал, вие гледате моите репортажи по телевизиите, винаги съм казал, че съм циганин и се гордея, че съм циганин. Който го е срам да си казва за циган, нека се нарича ром. Роми ни направиха демокрацията. Аз съм циганин, затова се гордея с това. Гордете се вие, че сте цигани. Макар че ни тъпчат, ще дойде време, когато ние ще сме хората, които ще управляваме България. Запомнете го това. И тези, които снимат в момента и ще ме показват по телевизия това, което днеска ви го казвам. Знаете колко ми трябва, както казва бат Бойко, ще ме хвана за шлифера. Това ви казвам, момчета. Другото нещо, защото това има една поговорка. Простите си записват, а умните помнят. И като го питат умния, абе помниш ли, че трябваше да ходим в един ресторант да се напиеме? Абе той вика, кога беше това? А други където се записва, бе чакай тук, нека се написал на 27 януари трябваше да ходим в ресторанта, айде да отидем. И аз затова, като този прости, аз си записвам, защото не помня много. Така, говориме, сега ще ви кажа и проекта за водата. Какво стана, когато бяхме, тук споменаха, когато бяхме повече общински съветници? Хора, които работеха за махалата. Колко човека работеха в махалата, бе, приятели? 700 човека работеха в общината. 700 човека. И бригадири като Сашо, като Трайчо, като Бего, Бог да го прости, като Пене. Хора, които, като Хабара, като Ники Пастора. Тогава малата цъфтеше ли? Направиха ли това, което е сега? Някой да направи повече от това нещо, да е сложи един квадрат на асфалт, да направи една канализация, да направи водата ние където вкарахме. Че шмите какво и прави, като пуснахме първата вода? И тогава незаконно казваха, а тогава защо беше законно и го направихме? Сега казват, ама незаконна махала. Незаконно, защото нямам общински съветници, защото тия съветници са подвластни на общинския съвет. Каквото им каже общинския съвет в селата, техните ги интересува за махалата. Имам един проект, който съм го започнал още миналата 2014 година.
помолих областния управител на София, на Софийска вода, с който почнахме да правим проекта за новото водоснабдяване в махалата. Казах ви за тока, вие много добре трябва да го запомните това. Вкарах този проект, вкарах парите, прави се и ще се направи до лятото. Макар че някой се бият огърди тамен керас от токи. Келена Бръшкис. Сега правя водата. Дай Боже да влезна, но аз със сигурност ще веда, защото много хора може да не знаете, аз съм и в друга листа, в Ямболска област. ДПС ме постави в две листи, за да бъда по-сигурен да влезем в Народното събрание. Мен толкова не ме интересува тук София област, защото се бях отказал. Продължавам за водата, правим проект, за който проект са осигурени пари. Нов водопровод. Тези водопроводи, които се съществуват сега под асфалта, тех няма да се пипат. Ще се копае наново, ще се направят нови тръби. Новото водозахващане, новата вода ще бъде хваната от пукната скала. Проектът минава в цялата махала, тази вода. Както в Драгошиново няма да има помпи, то ще има вода достатъчно. Не както другите съветници, само извинявайте, забравих да ви кажем. Водата няма. Знаете ли за какво няма водата? Ако си спомняте, тук близките 4 години, имам и документ, ще ви го покажа, който иска, може да му го покажа, са дадени 180 хиляди на един общински съветник в махалата, който ви правише водата. Помните ли когато копа тук на Стара форма, защото бенефициента, т.е. собственика на махалата е общината, имот е общински. Трябва всички проекти да минат през общината. Кмета прави всичко възможно да го направим това нещо. Единствено от БСП мога да кажа добри думи за кмета. Но другите са хора, които мразят махалата, мразят циганите, мразят и нашите деца. Само ще ви кажа мисля, че 4-5 години в града след 8 часа зимно време и след 10 часа лятно време в града не се мержеше българин. Обикаляха в центъра само, говоря за града, само цигани. Сега обратното, мили брати и сестри. Сега след 8 часа и след 10 няма един циганин в града. Пият ни, тормозят нашите деца. Тия големите бизнесмени нашите, умните момчета, младите момчета, не смеят да поканат един гост от София, от Дупница, от Кюстендил, от Ихтиман, да го поканат в някакво заведение да се почерпят по една рекия, защото на входа ще му кажат: брат ми, тук е с карти или няма места за тебе, защото е циганин. И как той се почувства с гости, които дойдат и не го пускат в ресторанта? В кафета пускат и в града в ресторанта, ли хора, бе? А това при мое време ставаше ли, бе, хора? Това ще го възстановим аз. Аз не искам, аз не давам обещания. Аз ще го направя. И затова искам на тази насока да ви кажем, че не искам да ви помагам аз. Аз искам вие сами да си помагате, да сте способни да се решите вашите проблеми. За мен ще е удоволствие вие самите да се справите. Не да искате помощ от мен или от някой друг. Другото нещо, което искам да ви кажем е чистенето на квартала. Пак ви връщам в времето, когато бях обединени. Когато обединих всички, каза момчета: дайте, ние сме една, макар че голяма, но за мен малка махала. Дайте да се обединим, да вкараме повече общински съветници. Защото в този общински съвет, когато сме повече хора, има повече цигани общински съветници, аз бях 3 мандата заместник председател на общинския съвет. Кой циганин е бил заместник председател на общинския съвет, на хората? Тогава пише доклани и казвах на българите: определяте 1 милион за града, определяте 200 хиляди за села по 200 жители. Драгошино има 200 жители, ние сме 12 хиляди жители тук. За Драгошино определят 300 хиляди, за Малата нема. И тогава ние казваме: не,
Пазариме се. Ние ще гласуваме бюджета. Ако за махалата не има поне 150-200 хиляди, се прави водопроводи, се прави канализация, се прави асфалт. С тези пари направихме тези неща с договорки, защото успяхме 6 човека. Без нас бюджет не се приемаше в общината. А сега двама човека си поддържат общинския съвет, само единствен Ваня, който от ДПС, разът го ДПС, няма, той се винаги против. Другото нещо, което искам да ви кажа, за чистенето. Имаше ли постоянно тук хора, които по 20-30 човека чистаха махалата? Буклук го изкарвах навънка. Правихме договори на каруцари, защото казват, колите не могат да влизат на БКС. Правихме договори на каруцарите, на 10-15 каруцара, взимаха по 300 лева заплата и изкарваха буклука навън. Правихме ли го това, бе, хора, бе? Припомнете си какво се правиш на времето. Припомнете си сега какво се прави за вас. Нищо. Лъжат ви само за избори. Гласувайте, па ние ще правиме. Кога някой от нашите съветници, когато бяхме тук като общински съветници, някой, или по-специално, аз ще говоря за моите, защото другите не знам, кога съм ви аз искал пари някой да уредим човек? Аз давам от себе си само някой да мога да му помогна. А сега тия съветници не ви взимат пари, не ви искат по 100 да ви родят пеневки, не ви взимат по 300 да ви родят асистенти. Като взимаш 300-150, трябва да дадеш на него. Защо гласувате на тия хора? Защо им гласувате да взимат парите ли? И сега ви дават пари, дават ги кюфтета, дават ли брошури за българи да гласувате? Защо ви дават леко цигани да гласувате? Защо вчера момчето, което доведе циганина? Споменава за мое име, аз не съм бил тук, да ми казаха. Споменава, че аз съм единствения сериозен човек в парламента. Споменава, че аз съм човека, който решава проблемите на махалата. И той човека се бори да влезе, а говори за мое име. Защо не говори за неговия водач, където беше тук вчера? А говори за мене, защото знае моите качества, защото знае аз какво правим в парламента. Въобще не ми дрема от българи, не ми дрема от евреи, не ми дрема от никой. Искам да разберете, че не е това да вземеш 20 лева да си продадеш. Взимайте, винаги съм му казал. Който ви дава, взимайте. Аз никога не съм ви дал пари. Аз винаги разчитам на вашата честност. Винаги разчитам вие да излезете и да гласувате за той, който ви ще помогне. А който ви дава пари, взимайте. Защото ако не вземеш, ще вземе това до тебе. А тези пари си ви дават, защото са крадени от вас 4 години. И сега ви ги връщат на жълти стотинки. И вие трябва да им турите, както се казва, капака, взимате парите, гласувате за това, който си мислите. Гласувате с главите, не с краката. Другото, момчета, което искам да ви кажа, за незаконните къщи. Сега ви лъжат, ще ви узакониме къщите. Как бе, Джанем, как ще ви узаконят тия къщи, бе? Ма вие деца ли сте да ви лъжат така? Плащате данък и този данък ще ви узаконят къщите. Бе, това си е найем, пак го повтарям, това е найем, че ползваш земята, общинската земя. Няма как да ви узаконят къщите. Узаконяването на къщи е с решение на парламента. Закон трябва да се вкара. Ние с колегата Илиев, където вчера ви казвам за него, вкарахме 2 проекта точно по тази насока, за да бъдат узаконени циганските ромци къщи. Не ни го приеха, защото ние бяхме опозиция. На вас знаете кои бяха. ГЕРБ. Нема как да ни узаконят циганските къщи. Те ги бутат в момента. Аз не съм дал в Самоков една къща да се бутне. Виждате, аз съм в Силистра, бутат 2 къщи, спираме бутането на къщите. Обажим да същия ден от Силистра, знаете къде е Столипиново. За 4 часа стигаме до Столипиново, през това време са бутали 13 къщи. Отивам и спирам пак бутането на къщите. Тук в Самоков не се позволи една къща се бутна. Ето сега ще бутнат къщата на Пръснара, Бог да го прости. Това знаете ли го? Дойде заповед да го бутнат къщата. И това е благодарение на тия съветници, които са при вас. Защото аз преди 4 години, преди 8 години, когато беше БСП на власт, вие помните, когато направих първата копка там под Хлебара, за да се направят, аз направих проект да се направят 40 цигански къщи.
40 за социални слаби семейства, 42 къщи. Бех осигурил 4 милиона и половина. Тогава беше министърка Масларова на социалното. С нейната подкрепа осигурихме и това. Дойде Бойко Борисов, на втори ден спре проекта. Не само, че спре проекта 4 години. След 4 години нашите съветници промениха проекта на този проект. Направиха го, разпарцелираха го на отделни малки проекти, за да могат да участват, да си го вземат. Вие знаете ли, тук преди един месец, че се проведаха търгове, за да се вземат тия места тук. И кой ги е взел? Некой от вас да е купил този от някой от имот да си построи къща тук. Взеха си го общински съветници, с брата, с сестрите, с майките си. Нали гласувате за тях? Нали тези търгове трябва вие да участвате, а не те. Те си имат достатъчно, още ли искат? Какво ще правят с тия? Да ги продават? Или след това да ги продадат на вас? Те ги вземаха за 1000 лева, на вас ще ги дадат за 21 000 лева. Аз затова излязох да ви го казвам. Мене ме интересува кой ще ми сърди, кой не ми се разсърди. Аз ви казвам истините. Ако има някой, който казва, че е лъжен, да се каже тук, да ми докаже, че е лъжен. Така. Другото нещо, което искам да ви кажа, извинявайте, че нали така малко съм емоционален, но ме яд, че много така просташки се опитвам да ви лъжа. Много така, може би дяволски, но аз смятам, че вие вече сте хора умни, преценявате нещата. Знам, че ме мразите. Вие гледате телевизия. Българите, аз ви казах, милиони излезнаха на стачки заради мене. Където отида, треперът ви казва, момчета. Вие също го усещате с вашите мъже, където ходят по София, по Бургас, по Варна на работа. Макар че ме мразите тука, но като отидете, като ви спрат някой или поработите при някои баровци, откъде сте, момчета? От Самоков. Там бат Сали, вие такова. Да, той ми е брат, той ми е братовчет, той ми е кум, той ми е приятел, ние ракията си пием с него. Значи тук ме мразите, а там се палите с мене. Така ли е? Еми, като ме мразите, да не се палите с мене. Значи с мен се палите, а ме мразите. Единствените в Самоков, които най-много съм мразен съм, сте вие. Някой от вас. Това не трябва да бъде. Трябва да сме единни. Еми сега е възможността. Аз съм единственият циганин, който е поставен на 2 листи и има 100% шанс да влезе в Народното събрание. И аз ви казвам, че ще влеза. Но как аз да ви помагам, като нямам вашата подкрепа? Как да ви помагам? Вие, ако сте на моето място, като не ви помагам, за кой ще ми помагате вие? Аз също ще помагам на тези, които ми помагат в Бургас, в Варна, в Сливен, в Стара Загора, в цяла България. Аз отговарям за циганския етнос в цяла България, бе хора, бе. А вие в Самоков ще ми извадите очите. Не знаете да ме ползвате, бе хора, бе. Защо е тази злоба срещу мен, не знам. Поне, пак ви казвам, поне като ме мразите, гласувайте за другите момчета, бе. Ето тук чедата, там Янко, там където ще става велика депутат. Гласувайте за тях. Но гласът ви ще отиде на празно. Това искам да ви кажа. Защо вашия глас отиде на празно? Те са хубави момчета. Но са попаднали в непечеливши партии. Гледате телевизия, че техните партии не надвишават дори 0,5%. Те ги няма в списъците. Умни хора сте. Гледате телевизии, казвайте, добре бе, окей, ще гласуваме за тема, като не влезе, защо нашия глас отиде на празно. За тех 200-300 гласа са нищо, защото са губещи, но за мен са много. За мен 200-300 гласа губещи са много.
За мен 200-300 глава са добре дошли и аз ще знам, че Самоков е за мене. Махалата е за мене. Другото нещо, което така се сещам, може някои неща да пропускам. Отекчаване е малко, но искам да ви кажем още няколко думи, за да може малко да вмъкнем в вашите глави разума. Да ви кажа честно, има много, ние сме неофициално над 1,200,000 циганите в България. Неофициално. Официално над 800. Другите, където на 400 където се губят, са пак цигани, но те се самоопределят като българи, не се самоопределят като цигани. Защото ги е срам, защото са по-малото поколение, са беди, красиви, хубави дечица. И те ги е страх да си кажат, че са цигани, защото да отидат на работа с българина, макар че циганин е по-добре подготвен, по-добре може да свърши една работа, която се сравняват да отидат, ще изберат българина, по-простия българин, защото е българин. Цигани няма да го изберат. Макар че циганото си общество, цигания къл, по-бързо се развива, по-бързо мисли. Това е доказано, хора. Запомнете, ние цигани сме по-умни от българите. Затова ви казвам, че дойде време, когато ние спокойно ще участваме в развитието на България. Имаме много кадърни деца, имаме много кадърни специалисти. Имаме специалисти във всяка една сфера. Независимо здравеопазване, независимо МВР, независимо образователната система, във всяка една сфера, прокуратура, съдебна процедура. Имаме много кадърни хора, но не може, те ни смятат за цигани втора ръка. Аз с това искам и се гордея с вас, че понякога, когато се наложи да направим някакви стачки, вие винаги ни подкрепяте. Но не е там въпросът за стачките. Въпросът е за, когато дойде време да гласуваме, да си гласуваме Рон Ромески, цигани за цигани. Не дейте се подвеждате по това да гласувате за българи. Ето сега е момента за личността. Не е въпросът за БСП, ДПС, Дрон, ДОСТ, ГЕРБ и Патриоти, Атака. Не е въпросът за партиите. Тук сега е момента за личността, за човека, от който имате нужда, от който ще имате нужда в бъдеще, на който може да си сложите работа, да се облегнете, да не паднете, на който може да му кажете болките, на който може утре да почукаш на вратата и той да ти отвори. Това мислете. И не зависи, че ме мразите, в неделя с номер 9 и преференция номер 2. Много е важно. Много е важно деветката, квадратчето където е. Вляво и кръгчето двойката. Двойката си е лично за мен. Деветката е за партията. Тогава ще видим дали е подкрепата. Сега е момента да видя подкрепата. И тогава пък ще видите аз какво мога да направя. Аз ви казвам, аз не обещавам. Но няма да търпа махлата да това да реже. Без вода, без ток, без канализация. Дори канализация няма. Където поставихме ние с бай Трайчо, тя е извехтела вече. Тя не върши никаква работа, предполагам. Пращам постоянно от ВИК да чистят каналите. И затова ви казвам, че това, което искам и ще го направя, в рамките на година-две махалата трябва да е на ниво. Махалата трябва да има всичко. И след това ще мислиме за работа, защото вие трябва да имате пари, за да може да си плащате водата, защото казват българите, какво са циганите, бе? Циганите само убиват престъпници са. Те не плащат ток, не плащат вода, не плащат данъци. За какво да им пускаме пари да го правиме квартала? Не, ще има пари за квартала. И това ще го направя чрез парламента, защото там се коват законите. Там, вероятно, и аз ще ви кажа, нали, това не е тайна,
че вероятно ще бъдем във властта този път. ДПС ще бъде във властта. А когато сме властта, имаме много криле, имаме много възможности да помагаме. Тогава ще видите какво представлява ДПС, тогава ще видите какво може да се направи за този квартал. Затова на 29 с номер 9 и преференцията номер 2. Само пропуснах едно нещо да ви кажа. Тази омраза, където е срещу мене, вие много добре виждате телевизии, че се опитаха да му съдат. Опитаха се да ме смачкат, за да участвам на изборите. Вместо ми извадят очите, ми изписаха вежди. Вместо да ме лишат да не участвам за кандидат, те ме вкараха в две листи. Те ми осигуряват спокойно местото. Те ме вкараха в две листи да участвам. А човека, който направи тази схема и заради която аз отидох да защита нашето цигане, не отидох по собствени нужди. Обаждат ми се, спират момчето, аз отивам да защитавам нашите цигани, независимо кой е. Дали ще бъде на Роберт сина му, дали ще бъде на Мони сина му, това за мен е моя квартал. Отидах, върнах се и направих забележки на тия полицаи. Но те ми скроеха номер, че съм ги псувал, че съм ги обиждал, че съм ги бил, разни какви не неща. И държавата искаше ме смачка, но не успя. Не се предавам аз, момчета и момичета. Няма как да ме свалят на колене. Няма как да ме свалят. Аз винаги ще съм в ДПС. Това беше целта да съм. Запомнете ми. Исках само едно друго нещо да ви кажа. Тук споменаха за картите. Кажете ми, че Ваню ще ви го потвърди това нещо. Всяка сесия началника на полиция отива докладва в Общински съвет колко акта направено на циганите. 1266 ли бяха, не си спомням точно, са направени акта в халата за един месец. Законово е. Да, но защо само на циганите? Защото знаят, че никой циганин не си ходи с чиста карта из града. Никой циганин не ходи на сметището да събира, нали, там на вторични сурови, за да ги предаде, за да изкара 5-6 лева. И там са хванали нашите хора. Отиват в сметището и там и правят актове, защото нямат лични карти. Видите ли докъде са стигнали хората вече? Защото аз ви оставих. Това е моя грешка. Защото бях обиден от вас. Оставих, те се възползвах от това нещо, влезаха в квартал. Колко книжки са вземали, момчета на вас? Колко книжки са вземали? Защо не взимат на българите книжките? Колите, да, защо не прибират? Прибират само циганските. Ема няма да стане вече това. След 26 аз съм там, се промени доста неща. Тогава ще видите силата на махалата и силата на Бат Сали. Така е. Защото телевизията не казва Александър Методиев, казва Бат Сали. Защото Бат Сали е страшилището на българите. Защото Бат Сали се страхуват, защото циганските гласове от другите политици и партии познаха в ДПС. И там ще са в ДПС, защото ДПС мисли за вас. Мисли за цигани, мисли за турците. Защото турците и циганите сме на един хал. На едно ниво, бедни. Не им дава възможност да се развиват. Аз сме помни от тях. Запомнете, дайте тази възможност. Сега съм тук да ви моля за помощ. Сега съм тук, за да си дадете своя вод за ДПС, чрез мен, с номер 9 бюлетината и преференция номер 2. Не искам да бъркате, да нямаме недействителни бюлетини. Много добре гледате билборда. Много добре, тук са ви дали моите момчета за палки, в които има написани номерата. Утре ден за размисъл. Запомнете цифрите. Деветката е квадратчето, а горе във ъгъла кръгчето е двойката. Тези двете цифри трябва да запомните. Стига вече други цифри. Това само тази цифра трябва да запомните.
Тук идва всеки ви. ГЕРБ 11-4 ви казва. Други ви казват 10-3. Други ви казват 11, 13, 1. Вие вече хубави, не знам какви цифри сънувате всека вечер, сигурно. Пак си помислете, ей хора, ако ме мразите, поне гласувате за другите цигани. Но губите гласа си, той ще бъде излишен. Ако имат малко хора, малко възможност да влезат, аз също съм за тях. Аз искам да бъдат още хора с мене. Затова вкарах или при мене в ДПС. Хубаво да сме 4-5 човека, 6 човека цигани. Тогава е по-бащанни, както тук искаме да вкараме повече общински съветници, по-голяма мощност имаме. Както каза един човек, една птичка провод не прави. Аз също там, но се борим. Вие поне гледате телевизия, виждате това нещо. Аз не ви лъжам. Вие това, което го виждате по телевизията, осъзнавате, че е така. Защо не дойде някой българи да се качи тук, че иска да гласуват за да кажа, молим ви за услуга, гласувайте сега за мен. А тия, където обикалят мишките, ви дават кюфтет и кебабчета и бири като българите и гласувате за българина. Гласувате за номер 9 и номер 2. Ако имате към мене въпроси, казвайте. Не мога да ви сваля звезди от небете, както ви обещават тия мишоци. Но каквото мога ще направя. На никой не съм отказвал. На никой не съм го отхвърлял от помощта. Каквото мога правя. Но там горе има по-голяма възможност да го направя. Там отгоре се коват законите. Там може да променя много закони. Там може да вкараме, след това като сме във властта, като партия, може да вкараме закона за узаконяване на ромските къщи. Опасявам се друго нещо, искам да ви кажа. Опасявам се и ме много страх, че май-юни месец ще започнат бутането на къщите. Тук, ако има някой от турския квартал, да станат тук при мен и да кажат 5 години хора паза турски квартал да не го бутнат. Заповедите са при мене за бутането на къщите. Имат вече заповед от София за бутането. 4 години ги паза. Не допускам нито една къща да се бутне. Защото незаконно да бутат къщите. Първо трябва да бъдат осигурени хората, които ще бутат къщите, да бъдат осигурени с допълнителни други къщи, за да имат някъде, където се препитават. В Ямбол бутнаха цел блок преди 7-8 години, хората още живеят на палатки и в роднините. Това ли искате да бъде махалата? Май-юни месец да й бутна в къщите, независимо, че ще имате редовен ток, независимо, че ще имате редовна вода, независимо, че ще имате асфалт. Незаконните къщи и държавата има право да ви бута. Но това аз няма да го позволя. Запомнете. Няма да го позволя, ако сме в парламента. Но до тогава ще ви бутнат къщи, казвам ви го аз. Както бутат в цяла България, виждате. В цяла България бутат. Хората реват и то къщи масивни. Виждате по телевизията. Спомнете си тия неща. Много добре трябва да мислите. Много неща мога да ви кажа. Много неща. Много неща могат да се направят. Нещата, които са нужни за махалата. Нещата, които трябва да станат. Ваня ви каза. Момичето, което спечели конкурса, тя не е назначена, спечели конкурса циганка за директор на училище. И училището след постъпването на нея като директор гради. Тя надгражда, тя се развива, цялото училище. Училището, което е Нови Трилски, където е българка, слиза надолу. И те решават, общината решава да обедини двете училища. На здравата глава присаждат болната глава. И директор ще направят на училище, което пада. И как ще стане това нещо? Нали, по принцип това, което се развива, трябва да бъде директора, който знае, който може. Аз затова ви казах, че има много кадърни хора. И това момиче, което е кадърно,
ще направят заместник директор, защото като заместник директор много лесно могат да махнат и с право. А като спечеля конкурса няма как да махнат. И затова правят схемите как да махнат момичето. Ето виждате как ни мачкат. И ние самите им даваме възможност да ни мачкат. Като гласуваме за тях, а не си гласуваме за нашите хора. Това ли искате да бъде? Няма. Аз съм вкарал в съда това решение на общината. И ще го отстоявам до край, за да запаза това училище да си отделно, другото да си отделно. Защото след като завършат при обединението на тези училища, децата няма къде да работят и няма къде да продължат образованието си. Българите искат ние да сме неграмотни, за да могат да ни управляват. За да могат такива мишки като някои лидери на халата да ви диктуват какво да правите. Аз за това съм излязъл тук да ви каза истина, ви лъжа. А не други като вас. Гласувайте, няма проблем, ще ви правим нещата. Ето колко години ви оприха нещата. Нека да оправим нещо. С това ще съм докарал тока да се оправи, не се Белгородите. Съм казал на някой, че аз съм докарал проекта за тока. Но нека направят, това е за махалата. Нека се бият те в гърдите, но се прави за махалата. Сега като вкарам водата, пак те ще кажат. Защото те са чераш, те ще работят пак някоя там, да сложат някой кабел, ще дадат там по някой, ще кажат аменки раз опани. Нека, но да е за махалата. Друго нещо, което исках да ви кажа е за каруцарите, го споменаха. Всяка година, не само те, всяка година, които имат и коли, каруци, всяка година хода, моля се, ходатайствам, да бъдат допуснати, както пускат българите, всяка година. Както пускат селата, всяка година, да си ходят да си наберат дърва, по 10, по 20 кубика, с камиони, по-законно. Значи аз хода да се моля, нас не пускат винаги света българите. Като българите свършат, ние тогава добераме това, което е останало. Така ли, момчета? Сега защо не пускаш? Защото се махнах. Защото не съм... Нямам подкрепата, нямам вашата подкрепа. Оставих да видят тия съветници, дали ще ги откарат. Дали ще кажат общински съвет, дайте едно решение да пуснем нашите хора да си доберат дърва. И вие останете където са без каруци, с колите си наберете дърва. Да докарате по 1-2 кубика, не по 20. Защо не ви пуснаха? Не, по 100 даже карат. Това е което ви казвам. Ако лъжа, нека да ми каже, че не е така. Нека ми каже някой, че не е така. Когато има някой, който... тук ни момчета, които бяха невинни. 8 месеца ги държаха следствени. 8 месеца без обвинения. Отидох и ги изкарах. И сега ще съдиме държава, съдиме прокуратура, защо ги държа 8 месеца. Без съд, без присъда, без доказателства. Това ли искате да стане, момчета? Съжалявам, аз съм оказал на тия, които са около мене. Съжалявам, че 2 години ви оставих без да се занимавам с вас. Защото искам да ви докажа, че без мене няма какво да се направи. Възползваха се българите от това нещо, влезнаха в махалата, сега ще ми е трудно, 3 пъти по-трудно да мога да оправя нещата. Защото пуснеш един кон да се разиграе, трудно го фащаш. Това беше добре дошло на полиция, на прокуратура, на общини, на какво ли не. Помните вие в болницата? Ходи някой сега, като няма осигуровки да го приемат. Когато бях аз тук, колатах ви за това нещо. Измислиха, защото има закони, които могат да се заобиколят. И то законно. Ние направим лично законно. Оговарях се, т.е. молеха управителите на болницата да приемат нашите хора без осигуровки, да ги лекуват.
А сега като ходи да бъде сега, ти си плати за 3 месеца, за 6 месеца, една година осигуровки, тогава откъде ви вземете тия пари? Вие нямате 20 лева за лекарства, ще заплащате по 500 лева на осигуровки. Нали това не е хубаво, хора, бе? Нали трябва да има човек, който да ви защитава, а не хора, които ви взимат парите и си вършат своите неща. Осъзнайте се вече. Не искам да има хора, които да мислят по друг начин. Дай да не го кажа, да не обида някой. Да мислят по друг начин. Не сте прости хора, бе. Умни хора сте. Хора, които имате внучета. Не се подавайте на лъжи на някой. Не се подавайте. Кажете му директно тия сега, където ходят и ви фърнат листовки. Абе, гласове на Даселски. Абе, каже, бе, дай, ако си ти, ще гласувам за тебе, бе. Нека го направят неговото депутат. Гласувайте за него. Няма се сърдим. За какво ходят и ви баламосват? И ви казвам, бе, на най-те гласуване на телото токи. Нема такова нещо. Пак ви казвам. До края на лятото този проект ще бъде всяка една къща снабдена с нов ток. Това го направи държавата, това го направихме ние. Това който го спечели, тази фирма вземала подизпълнител някои лишанки, за да може да си изкарат по някакво лев. И те се бият да ние правиме ток. Не дей да ви лъжат. Всички ще имате ток. Не дей да видите, че ако гласуваш за мене, ти няма да имаш ток. Няма такова нещо. Не дей се подлъгвате по тези неща. Имате глави на раменетата. Ако има някой, който ви откажат за заявление да си подадете за ток, елате при мене. Аз съм му казал на тия момчета, където бяха около мене. Който му откажат за заявление, идвате при мене. С мен ще дойдете в енергията да попълнате лично заявление. Не трябва да ви вземете попълнат и след това, а жарна ми общинака на гласуването тогава. Няма такова нещо. Който има нужда, който желая да има ток, до края на лятото, идва при мене, отиваме в енергото и си подава заявлението. Без да се съобразявате нито с мен, нито с който и да е. Вие самите можете да отидете и си пускате заявлението. Нито аз мога да забрана да не ходите, нито никой друг. Нема Сашковци, каналейцовци, това където ви събират парите. На никой една стотинка няма да давате, пак ви повтарям. Този топ не е на баща им. Ако някой ви матетира и ви иска пари, елате при мене. Ще задейства прокуратурата. Запомнете го това нещо. Прокуратурата започва съд за кражбата на ток. Не давайте пари на никой. Вие не сте длъжни да давате пари на никой. Никой няма частно енерго тук и няма да има. И няма да позволим да има такова частно енерго тук. Благодаря ви, приятели. 26-ти с номер 9 и преференция номер 2. Живи и здрави сте. Овенса сте от Делта Венса. Айде всички бели шапки, всичките мъже, едно хубаво хоро. Само за шефа, деветката, айде това са сте живе. Само Амаро Трал, това са 100. За емблемата на България. Бате Сало! Айде чавален, всичките бели шапки. Екшкар хорос, айде правален. Браво! За всички приятели, за всички бели шапки, Амари партия, 9! Айде права, екшкар хоро ще препел и маха на Амари, това са си. Амари, право Сало, ще шарен, доприл всичко. Чао, брила, Барсалото, ето реалеста, амента това са се, живе. И се спре полицейския терор. Само Сало, давай, човек, това е за се. Юша Соболе, моменте! Опа! Хей, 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 хей!
Janeli, Яша! Яши Басаки, Ерамоски, Яша Мерамо! Емре, Емре! Шапка да води хорото. Амаре Франески, Салиске, това са то. Око прино цяло амаро проблеми. Волци о шампиони. Обаде за Салис. Айде всички с белите шапки. Айде. Яше!